Тесла обявява, че екзоскелета на Tesla Cybertruck няма да се използва в бъдещи... Камера? Че търсех на снимка. Още 100 евро. В бъдещи превози средства. И в момента произвеждали достатъчно клетки от 4680, за да произвеждат 130 000 Cybertruck на година. Извиня, ще му сложи това на Юли в ръката, че е светли обида. Интересно, защо няма да Че използват Юли бил екзоскелета в безкомисионен. друго превозно средство? Това беше много интересна разработка и защо ще се откажат от него? Екстра. Светло, сега доволен ли си? Какво си има предвид под това? Този уникален метод на производство няма да се използва в други бъдещи модели на Тесла. Едва ли, бих казал. Да набиеш толкова По-скоро много са пари за научили разработка някакви и... проблеми, дето имат и просто се измисли вече нещо по-добро, което ще видим някога си. А екзоскелета, ако се смени от неръждавейка на друг метал, какво ще стане? То екзоскелета, това ти казвам, че зависи какво значи това. Защото екзоскелет като начин на производство е... Ти можеш да си сменяш много неща, ама то си е все екзоскелет. И ако просто махнат да не е на ръждавейка, защото е прекалено скъпо, нали, тежко и така нататък, и за кола няма да е удобно, защото в пикапа, че ще тежи 3 тона и половина, е много важно, ама в колата, като е тежка, проблем. И ако просто сменят на ръждавейката с пластмаса или с нещо друго, това друга концепция ли? Или е същата концепция, просто с друг материал? Те са били казали, че няма да използват студено валцованата стомана и архитектурата свързана с нея в бъдещи производства на Тесла превози средства. И според мен, първо тази ламарина да я направиш във форма за кола, да не подценявам илонката, да кажем, че е възможно, но няма да е енергоефективно. Айде, не е енергоефективно, но няма да е ефтино, да кажем. И затова не мисля, че ще го направят. Uh-huh. А пък такъв дизайн на кола не си представям. На пикапа нека си, защото е голямо, нали, друга му е визията. Докато да направиш тройка с тази визия, не си я го представям. Били използвали някакъв много специфичен процес, който с въздушно огъване, за да не остават следи от инструментите и да бъде A-Surface. Ще влезем много навътре в техническа тема. Но добре. Така пише. Да, то е, да кажем, че е така, ама не, че огъваш с въздуха, просто има едни неща, които са на пневматика, но добре. Някой не е разбрал точно какво са казали, така не?